запали? А, живо е. Що да не запалим? Здрасти! Добро утро! От Ducky Racing Team. Добро утро! А що да не запали? Помпаме от сутринта, Ватко. Така. Добре. Отиваме да изкарваме колата и заминаваме на BMW събор. Тъмън това ще да те питам. Къде отиваме? Стара Загора. Никога не съм ходил до сега. Не знаеме реално къде е точно летището. Сега от тук товариме колата, отиваме при Пепи и при Катето. Товариме тяхната кола и заминаваме за Стара Загора да видим къде аджаба е този голям плац. Директно от Гуанчжоу, източен Китай. Обаче ще спра климата, защото сега тук не е трудно тръгване. Снимаме. Сега каква не е програмата на BMW събора? Програмата днеска е да отидем да се разпънеме боксовете. Да се видим с повечето приятели, познати и в 5 часа ще направим един парад до центъра на Стара Загора с патрулки, без да правим глупости. Това изрично ни беше обяснено на всеки един по-отделно. И там на центъра ще има 2 или 3 училища. Естествено, най-вероятно ще трябва там да показваме колите на децата, за което аз съм много за. Колкото повече млади таланти, толкова по-добре. И след това прибираме колите, стречоваме ги и се прибираме в кола. Идеално. И утре цял ден ще кара. На батали. На батале. На интересното. Петър каза, че ще се отбележи неговата патица на колата. Ще се отбелязва на моите врати. Да видим. Фърлил е ръкавицата. Ще съм плътно зад вас. Добре, с дроня. С дроня. Готови за разходка до центъра на Стара Загора. За съжаление на платформа
караме някаква мизерия. Не. Има ли мол? За съжаление накрая на града мол, иначе... Това може да направим. Това ще е грандиозно. Дай да качиме тук горе да направим по едни бърнаут, брат. Какво ще стане? Да, бе, перфектно, ще се качиме горе и горе тук не се свършат други. You can't seem to find the meaning to life. I think it's hiding behind something that you're trying to climb, but you're wasting your time. You're a little behind and you can't hear rewind, but it's not too late. There's no need to wait. Just jump over the gate and start running away from the place where you were chained, and keep running, keep running, keep running. И нашия приятел Сиджи е днес тук. Как ти се струва BMW събора? Нещо различно от състезанията? Ами сега ще го видим, но първи впечатления страхотни, много автомобили хубави, направени, момчетата с ентусиасти, сериозни и надявам се да стане едно невероятно шоу. Това е велико! Тези двете са твоите. Много е яко! Здравейте, ние сме от BDR Media. Днес сме на BMW събор 2024. Не знам точно какво ни очаква. Сега ще се разходим и ще питаме разни хора, които се срещнем. Какво е мнението, какво очаква, дали биха се водили при някои от дрифт пилотите. Да това взема дяволите. Аз тук тъмън се престраших да си говоря с хората и ние какво? Нищо. Я обясни на зрителите какво точно се случи. Какво точно се случи? Аз си говоря с хората, ама нямаме микрофон. Микрофон не съществува. Ето ти говориш по някакъв микрофон. Аз само си говоря. То не се чува. Все едно не е включен. Той не е включен. Ние нямаме. Отново отиваме да вземем интервю. Надявам се този път да са сполучливи. Може ли да ви зададем няколко въпроса? Стига да не са столици. Не. Няма да са столици. Няма да е нищо общо с история и такива неща. За първи път ли посещавате BMW събор? Харесва ли ви? Да, много. От кое сте впечатлени най-много?
Не знам още. Още нямам някакви По-любителски автомобили или по-професионално? По-професионално. А ще се повозите ли при някакъв пилот? О, не, малко ме е страх. Харесват любителските автомобили или професионалните, които са от другата страна? Повече любителски. Ще се повозите ли при някой дрифт пилот? Ще си помислим, най-вероятно да. За първи път ли посещавате BMW събор? Не. За от кой път? Може би за трети, не знам. Добре, какви са ви впечатленията от тази година? Окей, не знам. По-ви харесват любителската част или професионалната от другата страна? Не мога да кажа. По-скоро любителската. Има и любители, има и професионалисти, които и тяхни и любителите не могат да ги омаловажаваме. Да. Преди всичко сме събрали да си Има момчета, които се занимават професионално с това и на тях им са кефим и на любителите, които на всички са кефим. Няма да спирам никой докато яде. Так, хайде, тичаме. Виждам, че имате същата тениска като моята. Да ви питаме това въпроса. Как се чувства? За начало. Топ сме тук, значи страхотно. Добре, коя част на автомобилите най-много ви харесва? Тази, която е по-любителската, с по-ретро, по-нови модели или в другия край, където са... Аз честно казвам съм в двата края, тъй като автомобил ми е направен за тунинг, а пък от друга страна съм и дрифт пилот, така че не мога да определя кое по-точно да избера. Да, ние бяхме на Сопот, мисля, че да участвахте там. Добре, бихте ли се повозили сега? В смисъл, вие не участвате с вашия дрифт автомобил днес? Не. А бихте ли се повозили при някой от колегите? При кой? Имате ли си любимец? Нямам, всичките са ми фаворити, всички са на топ ниво. Пилотите са уникални, са уникални автомобили. Обложени са много усилия, труд, средства и не бих могла да си избера някой конкретно. Добре, супер, благодаря ви много. Извинете, имам един много важен въпрос към вас. Имате ли пари за BMW наистина? Не, всъщност не имам. Поне на тениската ви пише Need Money for BMW, затова така ви питам. Трет ми за ремонти. По-скоро. Какви са ви впечатленията до тук за BMW събора? Припадам от кеф. В рая съм. Какво ви е мнението за BMW събора тази година? Всичко е супер, организация, всичко е на ниво. Имате ли си някой, който ви е фаворит? И аз. Много яко. Имате ли си фаворит някой от дрифт пилотите? Бричка. Бричка? А ще повозите ли при тях? Може да. Може. За първи път ли си на BMW събор? За първи път карам, но не съм за първи път. Идвам от около 3-4 години. Сега за първи път карам. Съвсем различно е. Друго е чувството не да си посетител, а да си част от цялата организация. Адреналина е съвсем различно ниво и е много добре. Чак да питам, имаш ли любим дрифт пилот, но освен себе си, имаш ли някой, на който си... Супер!
Вчера отидохме на време, разпърнахме си боксовете. Мислехме, че ще има парад до центъра на Стара Загора. Обаче нашата родна милиция е казала, че не може. Съответно, за да направим някакъв тип, как да кажа, разходка до центъра или парад, по-скоро парад, се наложи да си качим колите отново на ремаркетата, да ги закараме до центъра, да ги свалим, да ги качим на площада, което стана много трудно, много, направо. Просто са много високи тротуарите и нямахме право да гърмим, да трещим, да пукаме. Трябваше да сме в екомод. Искаш да кажа, че Пепи не е успял да гърми под балконите на бабите? Абсолютно, аз също, брат, и съм много разочарован. Много разочарован. Аз живеех за този момент. Днеска цял ден пълна газ. Дрифт такси, изгорихме 200 литра спирт с Петър двамата. Скъсахме всичките гуми. Включително е болт. Да, болта. По принцип, три щитиците се страдат от тази работа. Отпред болта на дифа. Почти всеки пилот с три щица е късал такъв болт. Почти всеки. XL up in the pen, you can't shake that. All the way gassed up, full tank, man, moving too quick. Keep the cameras in the playback, dang. So tell me how you feel with it. You put a lid on it, I ain't got no chill with it. This right here your problem, you gon' have to